Здравейте, аз съм Шарох Хекси, както виждате, днес играме GTA 5 синглплеер и съм изключително щастлив от последният клип, когато правих ревю на мод. Просто хора, не знаете колко ме зарадвахте, аз казах, клипът да събере едва 500 лайка, а той вече събра над 3000, what the fuck, просто... На гивауейта няма толкова харесвания, вау! Не знаете това колко ме зарадва. Днес ще процедираме по същия начин, правят ревю на този мод, той... Няма кой знае колко неща, но ме изкефи, така че... Просто ако искате да продължавам с тия ревюто, да ги правя така през ден... да ги правя през ден, през два... Нека клипът събират, айде над 500 лайк, аз не искам толкова много, но... Над 500 да виждам, че ви харесва и... Че продължава да ви харесва. Та, събере ли над 500, повтарям още веднъж. Значи, днес е петък. Ами... В неделята качвам ревю на друг мод. Нали, ще гледам да се поразнообразявам с тия модове. Но когато искате, просто ще го правя. Така че... Да започваме с днешния мод. Той добавя 3 нови превозни средства. Също сте, не знам колко са нови, просто... нови скинчета или текстура, да го кажем. Та линка мода ще има в описанието. Надявам се да не забравя. Предния път не забравях, така че се надявам и сега да не забравя. Мода си го сваляте, инсталирате го по изключително прост начин и когато сте в игра, цъкате End бутона и ви се отваря ето това меню. Mount менюто, както виждате, имате крава, сърничка и планински лъв. Това са превозни средства, които ние може да си караме, именно по-скоро да ги яздиме. Та да започваме с кравата, ето я и нея. Качвате се с F. Трябва е да се цъкне Z. Със Z се тича, вижте колко реално се тича, е, по-скоро, what the fuck? Със Space би трябвало да мучи, това чудо. Не знам защо не мучи. Няма идея, но със Z модя под карата, вижте, тя пада! Oh my god, това е толкова готино! На first person, няма да ми ме... Oh my god! Не, сгазиха ми кравата! Подръх играта! Fuck are you! I'm going down for it. Кравата ми! Не! Краво! Съживи се! Сипахте ми живота, бе! Прегази ги кравичката. Ще хора да си звуча палеца във ъгъла. Как може да има толкова жестоки хора? И ти ли, бе? Брат, не те, бе! Оф, чакайте, обърках копчето. Чакайте, още малко искам да поязда тази крава. Това е брутално. Нещо няма, царих, ама се качих. Дай газ! Дънга, дънга, дънга. Мога да бутам хората, я. Не? Не мога? Защо? Защо не падаш? What? What? Аз в момента... The fuck? Какво? Какво стана? Бъгнахме играта! Хора, бъгнахме играта! Аз в момента на кравата, но реално не... What the fuck? Днеска бъгваме играта толкова много, че няма накъде. Чакам, искам да си направя селфи, бе! Искам хората да видят как аз и аз да кравя... карам се там. Малко стимчици е така. Нека има. Така. Явиме, ще успеем ли да бутаме ей тия дето след пейката. First person activated. Багер! Не. Кравата не ще да ги бута. Еми хора, слизаме. Тихо, бей! Няма да обиждаш, защото аз имам крава, ти нямаш крава. И сега та крава, знаеш какво ще направя? Виж, имам АВП, бягай от тука. Казах да бягаш, бе! Не, краво, не! Не! Не бягай ти, мило! Не! Тебе, замезе! Стой тук! Стой, бе! Казах замезе! Искам стожа! Кърцака! А така. Чакайте. Ще я направим даже и с такова. Нека бъде... На скара. Или на грил, или... Много го направо да го кажем. Добре, дайте да продължиме. Опа, всеки път бъркам това копче. Да продължиме. О, фака на полиция. Опс. Never wanted. Бай-бай. Така.
да си викнеме. Сърничка! По-скоро това е Елен или откъде я знам, взе там. What? Даже влизам в нея. Опа! Тук обаче бъгнахме брутално. Аз изобщо не съм на нея. Фак, слизаме от нищото. И се качваме отново. Така. First person. Activated. И... Дай газ! Тресе! Фак. Защо си толкова бавна? Фак, ана. Сърничка. Дай газ. О, засирихме се! Не. Ще ме бутнеш ли бе? Ще ме буташ ли бе? Какво направих? Какво направих аз? Не! Жива е! Няма да свириш, ей! Няма да свириш, защото аз язда. Ти не яздиш. Аз мога да газя хората. Не също, защо не мога да ги газя? Ще се толкова готино, ако можеш да газя хората. Представяте ли си? Луд. Язди животни с гърди, гази хората с тях. Това ще изде брутално. Добре. Това е ленче, обаче ще трябва... Да го изпратиме на сатаната. За жалост. Ще направим едно жертвоприношение. Така. Правяме... Кръкче ли беше? Не знам. Трябваше да направим някаква звезда. О, в това... свърши и почва да стреля. Стой, не мърдай! Как изключа? Живо е! Крец! Издаде багажа. Даже и мухите дойдоха. Извинявай, не исках. Чакай така, да ти натрошиме прешелните. Ще ядеме задушено тази вечер. Айде. Ще ядеме задушено. Ще го оставиме, а през това време, хора, ние ще преминаваме и към последното животно, което е планинският лъв. Той би трябвало да бъде най-бърз. Аз съм по-голямо от него, бе, ЛДФ. Добре, дай газ, моето момче. Браво, моето момче, как се клатиш. Уигу, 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 еа, еа. Уигу, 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 еа. Малко твърк тука. Уже с това на first person, как ли ще изглежда? Аз съм си седнал все едно... Дайте ми 20 стотинки. Съспенса принципно трябва да... фак. Пак го изгубихме. Добре. Тебе обаче ще те дам наистина на сатаната и не искам да мърдаш. Ей, фак, аз нямам това. Weapon. No reload. Да, ей така. Надявам се този път да не свърши. И сега. Правяме петолъчката или какво беше там на сатаната. Оф, не знам, просто ще направим... Знаеш какво? Едно сърце ще направим. Ще гориш в сърце. Дай то от моите сърца, картофче. Е, само как да стрелна без да избягаш, бе? Фак. Е, върни се, бе! Котко! Ще те сгазят! Ще те сгазят! Не дей! Ох, мене сгазиха! Фак! Защо животът е толкова, толкова суров? Къде ти да бе? Къде ще ходиш, бе? Къде ще ходиш, бе, котко? Обърна очи. Живо е! Е, този път вече издаде багажа, ама със сигурност. Къде ще ми бягаш? Ооо, яаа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 аa. Пълна удост. Еми хора, до тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате да видите възможно най-скоро още един мод. Харесате това видео, оставете по един коментар с мнение за мода. И се абонирайте за моят канал, за да не мислите всеки ден. Бори Чаксмен, ще си видим следващия клип. Чао!